И здравейте хора, аз съм Боси Мат и тук до мен е Супер Роналдо. И днес ще Алго! ще правим клип в Ender PvP и ще играем малко PvP. Ще гледате как ще умираме. Не се знай. На OPP ли ще сме? Какво? На OPP ли ще играем? Не. Ами нали каза OPP малко. Това има на Warp FPS. Абе, лар по PP, бе. Не да имам рънка с Стив. Това са част много. Warp FPS. Той е, пак дед ми го прати ход. Дъгъс ли се казва? Ог нещо беше, не знам. Какъв? О, започваше, ама не знам с кое Да, точно. Изчакай, само си го сваля. То няма това. Как се кажеш? Хора няма. Warp FPS. OPP за леле. Warp FPS. Много го наспамих, ще ма мютнат. Warp FPS. Чакай бе, ще ма мютнат. Аз скачам. Той един излезе. Как ще скача ли без мене? Много. Не сега. Те, айде идваш ли? Дойдоха много хора. ОПП. Ага. Чай да й кажа да кажа хай на YouTube кача. Те да знаете, ние сме бах слабици на PvP, най-големите новари в сървъра, те че ако умираме. Те сега хората ще видят кои сме слаби, нали? Да. Най-слабите. Само да сваля пака и ще съм най-слабия в света. Аре, те скочиха долу, аре. Или, чакай малко сега. Дави GG. Ето го. Кой? Дари Джиджи ли? Ето, виж го. За тебе. Виж Амари Джиджи. Давик бе. Ама тото и Давик бе, тото е педал. Ай, скачай му. Чай да пия. Две в едно са ми. И аз идвам. Не, аз ги побърках, значи, ама... Йоло, той е с много скилове на шибаната брадва. Вау, колко скилове. Ме ударя веднъж и ми сложи колко ли сърца я създам. Абе, тия са много бе, те целият тим, я викна, чакай да викна наша. Пиши. Аут, парти, оп, пипи сега. Пиши help. Али чумуро баскан ще ме изкърти с тази брат Ето клята. го и хака на клипа се вижда. Девомо. Аре, Девомо. Сега ще си дам. Ще умра, нямам каска. Ида. Ма той хака ме е затиснал в едно место. Чакай, къде си? Сега умрях вече. Умря. Базикам съм. Тя с Муро Баскан, дето с 1000 и кусур скила на бразвата беше. Коя играем? Умирам. Трябва да репотна, пази ма. Пак имам да се свалям пак. По-добре да ме убият. За малко. Умрях? За малко. Дави GG. Бия с О? Дави GG. Апото. Майка ти деба, за кого ми бити бе? Простати смотани. Пази ма. Шамандуро, пази ма тука. Не ти. Шамандуро, пази ма бе. Къде си ли? Не ти бе, тук има една шамандура при мене. Йоло. Не, майка ти не мога да сваля. Майка ти, не. Ще умра, сигурно ще умра. Де ти еба майката газлива шибана смотана тъпи кучи си, но умре ли бе, путко смотана? Не би апото. Апото, бой по апото, не де го бие обаче. Би тая баба. Ай, Муро! Муро Корасан, ела тука бе. Корасан Муро. Я не ми се обръщайте и льоло. Ще като почна, няма може да се остави. Ще трябва да се оставиш да умираш. Ще вземеш да ме килниш. Аз мисля да не е много дълго клипа, защото преди
Беше толкова дълъг, че се качваше 2 часа. Вау. Вау. И не ми се чакаше и го спрях иначе. Мурбаскан. Бай. Айде, аз умрях. Умря. Не съм умряла, ама ще умра. Това си. Андроидчето 8. Не. Тая е. Умрях. Андроидчето 8. Разбрах. Какво? Умрях. Честно ли е? В клипа умря. Да. Какво да се прави? Това е много зле. Какво да се прави, бе? Петима на един. На двама. 3 на 1 в момента. И аз качвам сега. Майки ви ще е пак, ще си ни тъпи. Ела ти бе тука. Ще пусна 3 по-клика накрая на мишката, и ще ви изкарате всички. Не ли имаш автокликър? Имам. И защо имаш? О? Какво дали? Автокликър. Кой това бе? Си имам дабъл кликър и трипъл кликър на мишката. Скок. О, умрях. Скок. Умрях. Не си умрял, видях къде бягаш това. Фикс. И това Аз се е бия по-лошо. сапото. Човек, това явно пази, защото това нещо не ще да ми се изтегля. А какъв е този ръза и 0,3 пака? Не знам. Чакай. Апото бия. Ела, нека смечка съм. Видяхте ли как? Аз съм смечка, елата на тук. Аз ще прикарам като циганя. Гледай, хакер, гледай ме от 200 метра. Видя ли? Правиш Гледай циганин. къде ви? Гледай. Кой е този? Ой, бах мам, как му е ника? Херо Мастър. Те. На клипа се видяха два Херо хакера. Мастър ли беше? Не го знам. Аз зор го удрям. Не му гледам името. Първо, виж го да му пише да споделя. Имаш 3 мин да ми споделиш екран. Дай си скубето. Херо някакъв, Херо Мастър. Иванов 755 лефт равно. На бан. Опа. Равно на бан от героичето. Пази ме. Умрях. Ти ли? Да, пак умрях. И хора, това ми за клипа. Надявам се да ви е харесало и чао.